Точно за какво и да реч, доколкото разбираме, всичко това касае лицензията на Лукойл. Ще направим обобщение в новините в 8. Сега пък поглед към изключително опасната субстанция фентанил, която преди няколко години хвърли в паника Северна Америка. Вече се оказа, че присъства и на наркопазара във Варна. Наличието е установено и от полицията. По данни от два независими центъра за лечение на зависимости, за седмица в града са починали 10 наркозависими след употреба на хероин, към който е бил добавен именно фентанил. Повече по темата сега от Йордан Фотев. Добро утро. Добро утро от Варна. В следващите минути ще разговаряме по темата с Павел Павлов, ръководител на терапевтичен център Само днес. Добро утро, господин Павлов. Нека да започнем с това. Една изключително тревожна информация. 10 починали за седмица във Варна. Откъде разполагате с тази информация? По принцип с информацията разполагам от вътрешните среди на зависимите, които започнаха да... Той е човек, който умря съвсем скоро. Днес му е погребението. И преди това беше употребило това момиче. Ние разбрахме, че ефектът е все по-различен от това, което е употребявала до сега. На хероина всъщност. Тя смята, че употребява хероин. Започва да сменя местата отново същото. Друго момиче, което е употребило, което е живяло в чужбина в Канада, тя също разпознава, че употребява, че това, този хероин е смесен с фентанил. И следващото, което навежда на мисълта, че това е залавянето от полицията на 200 грама алфа-метилфентанил, което е синтетичен опиоид. От тук ние се обарихме, след като и почина това момиче, ние се обарихме на наши колеги да видим, имаме такава сдружение, което си обменяме информация. И оттам разбрах, че и при другите колеги вече има такива случаи и от средите на самите зависими вече знаехме, че са има няколко случая, вече имаме към 10 ги сметнахме случая на умрели, които те не винаги болници ги маркират като може да е инфаркт, може да е нещо там по друг начин. Или просто предозиране, но не винаги могат да се разбере, когато няма явна индикация, че това задушаване или причините за този сърдечен арест е от предозиране с вещества. А и не винаги тази информация стига и до полицията за починали? Разбира се. Много често, когато умре някой човек от вещества, той не умира от самото вещество, от някакви други симптоматики, например инфаркт, инсулт, задушаване и така нататък. Какво всъщност представлява фентанила? Преди 2-3 години в Северна Америка така доста паника имаше покрай него. Всъщност е много давна го има. От 70-та година е синтезиран. Това е синтетичен опиоид. Използва се в медицината доста често. Той се като така, като обезболяващо. Неговото действие е около 50 пъти по-силно от хероина и когато другите наркологични средства не действат, примерно при хора, които са болни от четвърта степен на рак, се използва фентанила. Той се използва с пластири, т.е. много малки дози, дори инжекционно да е, пак са, нали, много малки милиграми. Но това от една страна е окей, но от друга страна имаме синтетичен вече, или то синтетични, те всички са синтетични, но някакви лаборатории, които и ние не знаем какво точно правят. И когато от групата на метилфентанилите, това е с, може да достигне действието му до 5000 пъти по-силно от хероина, което е вече, то е произведено заради животни, карфентанил се нарича. И от тази причина и по това, че ние не знаем какво е, как е, то е много трудно се дозира, понеже е много силен. И може да се получи смесен с хероин, кокаин или метамфетамини, едната доза почти да няма ефект, а другата доза да има смъртоносен ефект върху потребителя. Всъщност много по-често предизвиква свръх дози, отколкото хероина, така ли? Ами това, което не притеснява, че явно е този силния, нали, който говорихме съвсем трудно за, за дозиране. Много по-ефтен е, много по-лесен за пренасене и всичко останало. Но хероина самия, когато един употребяваш, зависим, той се знае дозите, които му са необходими за даден ефект. И когато вземи тази доза, обаче имаме повече от необходимото метилфентанил, тогава ефекта е най-вероятно, вече вероятността се увеличава много за смърт. Вчера разговаряхме и с полицията във Варна. Оттам ни казаха, че за първи път са установили фентанил на наркопазара във Варна преди 2 месеца. Вижте. За първи път през май тази година е установено наличието аналог на фентанила на територията на областна дирекция на МВР Варна. Предприети са незабавни действия за установяване
лица са причастни към разпространението на това високо рисково наркотично вещество. На 13-ти са задържани две жени на 53 и на 40 години от Варна. При операцията са иззети около 200 грама от наркотичното вещество, аналог на фентанила. От април до момента имаме 9 смъртни случая на наркозависими лица. Причините за смъртта ще се установяват в рамките на назначените съдебно-медицински експертизи и физико-химични изследвания. И от тази тема с